Тя. И най-важното, един от вас ще получи като подарък. Здравейте, приятели! Това видео ще изтеже щастливеца, който ще спечели пръчката Рон Томсън Траутен Пърсти Кос видеото с Giveaway, в което и направих ревю. А сега, за да изтегля печелившия, първото, което ще направя, е да копирам линка към видеото. Копирам линка към видеото, пействам линка в един сайт, който тегли случайен коментар, натискам Fetch, започва да зарежда коментарите, 362 коментари, натискам бутона Pick a Winner, за да изберем печелившия. Въдицата Рон Томсън Траутен Пърсти печели Ева Вълкова. Радвам се, че жена печели въдицата, дано да е за нея, да не е за съпруга или за приятели. Нека се свържи с мен по някои от начините в описанието на видеото, за да се разберем как да си я получи. А всички, които не са спечели, не губете кураж, има следващи раж. А който е по-нетърпелив, разбира се, може да си купи въдицата на скромната цена от 65 лева от линка, който съм оставил долу в описанието.